Видеото. Тук сега сме в пътеката. Ние правихме постоянно някакви малки шортове. Ние забравихме тук да направим едно видео голямо. Как идваме в тази пътечка. Вие дано да се сетите къде бехме и гледахме през тази пътечка. Кажи кои сме ние, бе? Да, бе, ние сме краси и люби. Кажеш така, че ме са забрали да видят кои са тия, бе. Не, бе, те ще видят в канала и то вече ще знаят. И с моите нови обувки. Моите са скъсани, да ти кажа. Охо, виж той! Аре малко. Айде бе. Чакай хора, че не мога да го дигна с една ръка. Айде, ау! Махай се. Брат, за малко да ти удари, бе. Давай нагоре. Хора, ние сега. Ето, нали знаете, ние през този път ходихме. Ала как с страйк за нас? Да, бе. Както са, как ме ударил, ти знаеш още, бе. Чакай, краси. Чакай, братчета, че не мога. Братле, колко е готино. О, хора, вече е 1 минута. На то сме падна. За малко да падне, де. Ага. Това дали е будил, не знам. Сега отивам през този път, къде знаем, нали? Ама къде има някакъв завой и къде не знаем, върнаме се, защото когато не знаем и отиваме на грешния път, ще се загубим и ще стане чудо. Затова, когато не знаем някакви завои, къде да отива, ще се върнем и ще опитаме да гледаме в тези шортови видео и ще гледаме през тях, ще видим къде сме точно на този завой или ще чакаме там и ще гледаме. Да, бе, ама то сме го забравили, защото мина поне... Една седмица? Да, това исках да кажа. Кажа, айде. Тук хора вече 2 минути. Ма тук да не ходим сега за 10 минути, ама сме ходили буквално, не знам, 5 километра. Не бе, чакай малко. Не бе. Не, това не е колата. Тя иначе тя да е отива към... Виж се, искаш ли? Не, чакай малко. Ето път. Май тява напред, там, към завоя надясно и тогава влиза в селото. Нали? Да. Значи не отива към нас. Значи давай. Виж се, искаш малко да се стигне тук? Ако мине ламка, бързо стичаме натам. Не. Да. Че направо хората няма да се забавляват как ходим в този път. И то ще ни дават никакви лайкове и никакви абонати. Ама ти знаеш хора, аз съм дигнал 100 показвания на някакво видео. Лайкове? Не, 100 показвания, 100 хора са го гледали. И даже имах някакви видеа, които имат така към 100 и нещо или повече. Защото съм правил някакви яки видеа на моята майка имела и... извинявай. И да. И даже съм прескачвал някакви коли, съм правил някакъв дълъг дрифт с едно Ламборгини, който е... Не, в една игра, и който има дизайн на полиция. И да. После давай после тук. Добре. Тук са паднали кони, бе. Това не беше ли така? Аз не си помня, че е паднали такива кони. Емнеш в бувката, ама и се плати. И намерим един голям камък, ще седнем на него. Аз не съм ходил през тук. Вече ще е 5 минути. Красе, да знаете. Ние ходим тук 5 минути в пътчето, ама поне сме ходили 500 метра.
в пътчето. Това пътче май 5 км. Ой, то вече ми изтърпнаха краката. Ко? Какъв човек бе? Ти нормален ли си бе? Тук... Ето тук отиваме при пътчето. Да бе. Те дървета всичко закрият, то не мога да се вижда красотата на планините. Ага. Ние мога да видим, не знам, някъде към тези планини някъде е такъв това поле е някъде покрован. Някъде. Да, покрован. Това е едно село, е близо до нас. Е там, горе на планината. Там. Ми някъде, да, може. И там, Ама когато... той винаги свети. От нас ще се види как. Вижда се как свети. Ама... Ти къде ще се види как свети. Да, ама, когато бием с това дядо на камбаната на църквата и аз, то направо се чува чак към покрован. Това е, ти знаеш колко това е? Това поне 20-30 км се чува. Значи тази камбана много силно. Ние сме стигнали вече тук гроба. И аз тук съм минал през тези камъни. Някой беше от тук. Защото, нали знаеш, че беше това нещо? Това беше така налагано. Това не беше така. Значи някой е минал през тук и някой го е оставил така. Не, някой го направи. Ми давам въпрос да не ходим през там, защото май Господ ще ни накаже, може. Няма. Това ще е хубаво. Ми да бе, ама... Знаеш какво? Просто да не съборим тази ограда, ще влезем през етко. О, не. Знаеш какво? Събарай бе. Не бе. Аз се съборах. Ма то за какво да влезем там? То вече ме видяли. Ние ходили ли сме към чак тези задните гробове? Не, майче. Майче, да. Не сме ходили там. Майде? Не. Гледам дядо Господ, полета на пръста му. Просто се надява Господ да ти дава късмет. Няма да влезеш никога там. Ще влеза. Не, няма да влеза. Значи тя да го събори. Сега първо трябва да се помолим на дядо Господ да ни накаже. Дядо Господ, молото. Моли се, де? Така не се моли. Трябва да си спокоен и тих, да молиш в ума си. Така? И не е така, ма е така. Може така. Не така. Ибама. Люби, чакай. Като влезнеш, може да му помогнеш да изкарам да. И отново падна. Не, какво направи, бе? Ти забори цялата. Бавно там да не се разчупи. Ма ти знаеш още как е паднало това и така се прибих. Вече 8 минути. Ние вече сме стигнали към гроба. Само 8 минути, бах. Ана, виж бе. Там са овчете, чувам ги. Не бе, аз чувам овчете, значи някой ще е там и ще ни види. Чакай, бавничко. Е там долу някъде. Чакай. Е там са овцете. Е там, дали ще ни. Не ми. Е там някъде, дали ще ги видите. И е там, това е нашия обор. Люби? Не закрито се за тази завеса. Тази завеса е едно долу скрито. Какво завеса, бе? Тази бе, цветната, бе. Нещо покрито ли има? Където е покрива? Не, там, където е тази цветната, червената, бялата. Не знам кой е там. Може някакво сено или нещо. Вече 9 минути станаха, не 10 минути. Тук... Чакай. Кой е това, бе?
Не мога да се прочете, ама не влизай в гроба, защото май не е хубаво. Не. Не, бе. Тя да го видим отблизо. По-скоро са бели. Ние сме ходили тук, бе. Ние май сме ходили тук. Не, ние сме. Ама ти нали знаеш, че не тя да прочетяваш те имена, които са починали насилно. Да, се научиш. Като се научиш да четеш, като мене, не прочитавай които са починали, защото така не е хубаво. Така ми каза Йоанка, де. Това да не е някой... Ама това да не беше някой войник, бе. Войник е. 1948, май. Той беше войник. Да, той беше войник. Там беше... Трябва да не приготвят гроб за някой нов. Не, чакай. Виж, ето. Какво има там, бе? Не бе. Ма той беше във война. Той е починал в 1977 година. И се е родил в 1948 година. Значи беше във войната, защото преди са включили всички момчета на 18, защото така ще помагат на България да спечелят войната срещу османците. Или турците. Да, османците и турците е едно и също. Ама това какво е, бе? Това си им... Вече ме е страх, да ни излезе някакво скелети страни да дадем. Не бе. А не. Ма не бе, той вече май е закрито тук. Ама... Не, чакай. Не влизай. Там му е кръстчето май. Аз ще го прочита. 16.10.1952 година беше в войната срещу османците. Така, той беше живял 50 години към 2020 година. 2020 година. Това беше близо. Още 4 години са минали, в тази година сме. Той е живял 50 години. Не. Чакай. 48. Не бе. Чакай. Той е живял 48 години и беше във войната. Само, че е починал в 2020 година. Аз тук пише нещо. Чакай. Това... не. Това също е година. Не бе. Той е в нашата година починал. 12.10. Това е в нашия месец, бе. 12.10. Добре. Да, просто да дръгваме, че... Той е починал тази година ли, бе? Да, бе, 2024 година. Значи точно тази година. Да, и точния месец. Точно не мислиш, че Ама какво? Чакай малко. Не бе,